челенето, пасвате да режете се. Днес снимам на Underground 2 на паса. Така. Почваме да привъртаме. Но първо да направим много профил. Извинете. И готово. Yes. Save company. Да, почваме с може би тази кола. Не да го написах. Така. Сега да си влезем. Complete. Така. Ама. Кариера. Старт. Малко разбирам от играта, преди играх много, но сега запарам. Игра. Видео. Почват с този Nissan 350Z. Мисля, че така беше. Да. И днес ми доставиха зарядно за лаптопа. Имате... Това е нещо като статус или нещо такова. А тук си ги гледате. Рейдните меседжа. Може и да не го рейдвате. Само да го отворите. Може да е нещо важно. Ето имате стрелка отгоре, къде трябва да отидете. Играта е експер реалистична поне за мене. Не е баш като най-новите на позитивна. Готина си има нитро, както Веном каза в клипа си. Веном да е честно. Да имаш всичко тогава по това време, турбо. Играл съм в Underground единицата и това е двойката. Бай. Бахта с кола и тя много скача. Сега ще отваряш съобщението, обаче добре. Да. Разбрах се става. Играй се с нормалните команди, за морганите неща. Така. Искаме. Как почне да си на една страница. После като сме други коли, по-добра хендлинг и топ спид, тогава ще има по-голям шанс да дръпи. И мамка му. Да, бодишопа тук. Тук ви дава такива неща, да ги четите за бодишопа. Там кой ви е дал? Са подкаши нитрото е. Разбирам. Не помня. Да. Това е някакво бобниче. И аз подминах поинте.
гласове. Так го чекам да се спокойно този супер си. Мия. Enter Shop. Вземем вътре. Колко яка е веточка. Тук си изберете някаква количка. Това е малък топ спида. Хендлинга е готин. Значи най-бързо е това. Аз предимно съм ставя 240S NX ли там как се казваш. Няма нито няма телефон. Сега ще доведе до BodyKit шопа за перформанс и BodyKit, честно казвам. Или ще дори на трета 200. Няма книга. Нитро се печели като минавате, къде до ключи и списание и мисловчики. И те ви получават нитро. Мисля, че така беше. Може да така са мина. Ръкичката издава много странично, като се обърне. Виждате този звяр какво прави. И това е звяр. Някой ден ще направи един стрит рейс. Някаква моя звяр срещу някакъв бижун. Бижуто може да е някакъв милион. Никой нещо да прави бижуто. Няма достатъчно скорост. Значи аз мисля, че трябва да е малък. Опа, къде е направено. Опа. Не е много добър шофьор. Не, това е гаража, май. Опа. Така. Може да чуете като натискам ентер, го натискам много силно. Е тук можете да си изпробвате колата колко може да тига най-много. Това е много готино обаче. Ето. На крос, драг, дрифт. Аз къде ще се пускам на дрифт. С задна. Значи 115 км макс. Не е толкова макс, ама или 215, не знам. 200 или 15 или 115. Не. Топ спида е 209 км в час за 22 секунди и 33 стотни. Да. Комайте да си правите такива въпроси. И погледаш. Да, сега ще ходим на мисии. И мисиите просто са, те ще ви избудат почти. Няма нещо. Както е нещо. Ето го. Това е дрифт. 306 метра. Да. Опа, кой? Добре, да се. Да искаш, не искаш. Да, прави дрифт. Така е, бе.
Аз не мога да дрифтя. О, то сма минале. Yes, ма минаха. Искам сега съм минал колко пъти. Това се води той дрифтава. Не знам по не е. Защо? Пак ги минавам. Winner! Да. Аз не искам да падне. Но ще е яко. Вече имаме бан кеш. С това може да си купувам перформанс, подкитка, много неща може да си купувам перформанс. Който ти дал книжка, но... Разбирам се, ама приятел. Трябва да там назад. Вземем кеша, защото още сме експер бедни. Но последния няма да вземем. Което имаше една зелена гаражче. Това се лежа. Ето би то. То беше за... Какво беше това? За перформанс. Ето го, бодикит. Не знам защо мапа не ми го показва. Front number. Бодикит. Да, това е само за бодикит явно. Нямам банк. Да. Явно ще караме само с броня и после... Тук съм скачал боя. Добра е графиката от годината. Това беше яко. Ето, държавите. И мамачка ти дали. Жива и здрава. Ама не беше дрифта нещо като едно нещо. Там беше като перформанса. От тук показвам. Да, май беше. Май, не знам. Не. О, път. Така съм. Помня го. Тук ще правиш слайд. Неонче, аз към неонче. Мене ма какъв такива по-цигански.
Truck neon, engine neon, underglow neon, blue. Да се връщаме към шпалната игречка на нещата и нещо се бъдна. Да. Оправихме бъга. Да. Това е крос. Не точно горе. Мама! Не бачкат много купенста. О, какво се чим на път. Всички приятно са борни. Не, те там са блъснаха. Така най. Въпреки че не играло, но они били толкова стък води. О, мага! Май, не съм така. Като намерил къде да им скапвате. Къде се също. Ще му драпне. Иначе не мога да карам. Пътите не съм първи път. Забравил съм да се карам. О, как поминаем на вътрешен завой. Поминаем на вътрешен завой. Как минах завой на вътрешен. Ого! Един ги пикал е. Една още една обиколка. Да карам в плътното. Опа! Дойдох. Преди точно да поговарях. Ама сега не ще му поговарят. Да. Значи колата развива 200 и нещо километра. По-малко явно. Просто не знам. Винаги лъжи. Това на дайното. Със лайки и там на пола път изимат най-дълго от вътрешното си. Първи! Опа! Почти много, колко ли много бе? И бас. Май скоро да снимаме на Solar Road. И на Solar Underground едно. На стари. Бум-бум-бум. Много яка. Дъм-дъм-дъм-дъм. Да просто с дрифзон да е.
Опа! Първи... Това не беше на сигурно една секунда от мене, че... По-малко, по-малко. Да, на една секунда и нещо от мене. О, благодаря, банка. Банка, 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 банка. Кабанка. Банка, банка. Банка, банка. Да. Да продължаваме. Това е драк. Драк, драк. Май, че има спортен двигател и гарнирта с кола вече. Опа, и! Сега сме го отворени с ранг. Собствено ме блокира, но... И атака от мен! Но така ме блокира. Този път няма на мен. Изпреварвам. Дами и господа, аз изпреварих някакъв си и вече се казвам. Не знам да коментатор. Това е спринт. Пиши колко е гамбидна мапа. И аз се съпуснах. Това е газ. След някъде ми той. Тук имам някакви други разклонения там да се върна. Дията. Опа. Не съм много добър свърнал. Дрифта малко, това мисля. Най-високо резултат на Underground 1 с корнило педали е някъде около 2 милиона. Само на един донат. Мисля, че първия по големина мап. Това бях супер добре спомнал. Само като направи един дък, спечелявам по 100 000. Пише Hyper Drift. Това дрифтя на етаж. Гледали бързи яростни 3 Tokyo Drift. Трябва да се участва и играч. Минар, дами и господа. Тази игра май няма да има превъртане, но ще се получа да имам много бърза кола. Извинете. Просто нощи спях до 5 часа и ми става право супер гадното. Аз гледах 3 на 9 и би трябвало в момента да съм на таблета, но съм на компютъра и снимам. Да, му отваряте мапа и Performance шопа, ето това явно. GPS-а, включвам GPS-а. Понякога GPS-а има път и се бърка. Като ти посочи назаде, си имаш път, гледай само напреде, така плоката пък се оправи. Това май го има през всички години. Само напред.
трябва да си взема корнет. За тая работа трябва да има корнет. Бедник не е вземам пари. Сега се оправим автомоса. Така като шилим кола. Опа, зарядното. Да не се скъса пак. Тук е вероятно. Опа. Ай, ще ти зажа. Я веднага да влизаш. Инжина. Или да чакам за друга кола, може би. Двигател е. Спание. Е цяло система. Топ едно е такова. Да, взимам сега. Apex. AKS. Apex. Installed. Добре. Перфектно. Перфект. Трансмисия. Което ще подобри акселерация. Може би хендлинга. Колко струва? О, не мога да си. Да, сейвам. И да. Сега ще усилва много по-върви. Много повече километри ще има. Опа. Какво маншъп? И да, трябва да изпише Нилкар, отивате в гаража ме беше и забравих къде. И виждате колата може да всяко всичко ви харесва, защото тя ще има подобрени неща да се. О, 130 км майко, О, представи. Иска да ги мина назад. Такъв уникален завой не стана. Сега да видим къде е дрифта. Още... Опа, трябва още един дрифт и спираме епизода. И до състезание на дрифта. Там... Бодишопа има много нещо. Стените останат с ето това. Да кажем, че ли са някакви дълго това на пътя и да го вземете. И за това някъде друга ден с някакъв ще го вземете. И то ще ви покажа дори. То в бодишопа се слага и може да загледате сами, но да разбрахте съобщение, което ви казва. И тук не мога да се кача.
Може да чуете ентера. Ай тъй. Това го натискам тъй. Не знаем да те. Болт. Ой, глюч. Който е първи. Говоря на друг, как съм първи, който е на Пърнак първи завърши. Може да не прави друг. Давай, вижте. Този колко трябва да вършат коли. Давай, бе! Да, благодаря, че ви гледахте. Аз съм Стелгредо 50. Не забравяйте да се абонирате за мен. Тиарното. Надявам се тази поредица ви харесва. Не да Games Gamer или някакъв да ми набие хейт. И да ви следното съобщение. Да. Благодаря, че ме гледахте. Не забравяйте да се абонирате за мен. Тиарното пак го повтарям. И чао!